Снима ли филм? Две назад. Първи народен възроден, от кой не осеменен, глева ще змията и шав на патката главата. Значи малко по-живо, момчета. Айде всички ръцете горе! Айде, дай, опа! На патката главата, как човешка глава земята, на патката главата. Айде, дай, Викторе, айде за младоженците! Бабата дарява текте тук. Мръсна дума, нека да я тръщне.